Балов заславя добър пробив от Кристиян Балов. Удар след това и резултат е открит. Прокара топката за Балов, който с страхотни действия я праща в Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Малко изненада Кристиян Балов с това подаване с петата. This is the time of your life. Хубаво напредна. Сега има възможност за удар. Какъв гол на Кристиян Балов. Don't get it twice. The time of your life. малкото футболисти на Славия в хода на срещата. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Получава вече в наказателното поле. Финтира, но не връща малко по-назад и Саксоне открива резултата. Започна супер концентриран второто по време. Кристиян Балов продължава да минава с лекота през отбраната на Спартак Варна и тук връща